нещо капачето на кутийката май се е загубило. До дяко беше на нас. Следващата позиция. Един брой прозрачна с бял 10 монети по 2, 32 по 1. Кои са първи? Едва ли? Да. Не е толкова. В смисъл не е това, което си беше вътре, те или иначе, само ще я снимаме. Не ме разбирай криво, не казвам, че ще си ги подменял, ама преди да дойдеш много се шаваха в колата ми и много се взимаха. 20 по 1. Изиво. Не, искам долевките. Долевките колко са по списък? 10 с номинал 2 лева, 32 броя с 1 лев. Си писал. 50 сега. 9, 10. Тридесет и два по един. Да. После? Чакай да. Колко са по един? А? 32. Чакай да я снимам. Така. Един брой сиво-черна кутийка, съдържаща 22 броя по 50 стинки. Тя видях, че е вярна, няма смисъл. Видях е, че е вярна, да. Напред надясна седалка се видя до напренена седалка, триъгълна форма, дикаман. Това е облегалка, не е седалка. Онова е седалката, това е за гърба. Един брой постелка за седалка, черна на цвят, с кабел дистанционно управление. А това е масажната седалка. Кабела трябва да има как да се включва в запалката. Това няма да е или не? Не е това. Това е от багажника.